Стотици столичани и гости на столицата се събраха на площад Княз Александър I за ежегодния военен парад. Пред зрителите преминаха 12 000 военни от цялата страна. Парадът беше открит от вертолет Ми-17, следван от още два вертолета Кугър. В небето над София прелетяха три свръхзвукови изтребители МиГ-29. Поздрав към българските военнослужащи отправи президентът и върховен главнокомандващ Румен Радев. Изминалата 2016 година беше повратна в отношението към въоръжените ни сили, когато българският парламент прие проекти за модернизация и превъоръжаване и гарантира тяхното финансиране. Но нека не забравяме, че военното дело и технологии станаха изключително сложни. И затова призовавам политиците да се опират по-често на военната експертиза, когато вземат важни решения. По традиция парадът започна с тържествен водосвет на бойните знамена и знамената светини пред паметника на Незнайния войн. Водосветът беше извършен от българския патриарх и софийски митрополит Неофит. В тежките дни, които изживява не само страната ни, но и целият свят, българската армия отново е призвана да бъде онзи надежден гарант за сигурността на нашия народ и за целостта на скъпото ни отечество. Армия победителка прославила името на страната ни с несломимия си дух и със своите чудовни победи, извоювани под знака на Христовия кръст. Празникът събра стотици столичани и гости на София. Ден на храбростта и празник на българската армия. Ти за първи път ли присъстваш на такъв парад? Не. За кой път? За втори. Харесва ли ти? Да. Какво ти харесва най-много? Войниците. Ми уважавам демонстрацията на гордостта на българската армия. Най-големи вълнения обаче празникът предизвика у ветераните от войната. Българската армия 2 години служих без заповед за вълнение, даваха ни заповед. За фронта. Ние отидаме най-подготвените ми войни на първата фаза и много жертви дадахме, но така е живота. Голям празник, ние сме ходили на войната, спомняме си много работи и това, което виждаме днеска, просто са вълнуваме много. Празненствата приключиха пред сградата на президентството, където под съпровода на гвардейския духов оркестър се проведе тържествена смяна на караула.